Нямам търпение да свършат те реклами и да почва този филм, че цяла седмица го чакам, бе, айде! Казвам се Здравка, на 71 години съм и от една година използвам на коленките на доктор Ливайн. Не! Само не и тази реклама! 20 минути отидоха сега! Откакто ползвам на коленките, аз съм нов човек. Преди не можех да клякам, жалка картинка. Да. Падах безпомощно в клозетя и една кокошка не можех да закола кога трябва. Не. А ето тук ще може ли да добавите една червена пулсираща светлина на коляното ми да покажем на хората как ме е боляло? Чакай, може и да стане. Вече не ме боли. Махни лазера. Сега съм нов човек. Хайде, няма ли да приключва тази реклама, бе? Разбрахме, да. Благодарение на коленките на доктор Ливайн, аз мога и да клякам, и да ставам. Вече и прахосмокачка не ми трябва. Аз се навеждам и цялата къща си смучам сама. И толкова